Tell me, do you know what day it is, Evie? November the 4th. Not anymore. Remember, remember the 5th of November, the gunpowder, treason, and plot. I know of no reason why the gunpowder treason should ever be forgot. First, the overture. Yes. Yes, the strings. Listen carefully, can you hear it? Now the brass. I can hear it. Here comes the crescendo! Барут на Ария, започваме разговора за протестите в Лондон. Коста Стефанов, журналист. В момента трябва да е нашата скайп линия. Той да ни разкаже за това как младите хора вчера отбелязаха 5 ноември, който е смятан за ден за революции. Здравейте! Чуваме ли се? Здравейте! Да, това е Gunpowder Plot, Guy Fawkes, който през 1605 година се опитва да взели парламента и да убие крал Джеймс I и да го замести с дъщеря му, която е католичка. Това е един стар религиозен спор от времето на крал Хенри VIII. Вчера минаха около 20 000 души по улицата на Лондон. Причиниха нормалния вандализъм, който става в такива случаи. Изпочупиха тук там витрини на магазини. Нашите зрители виждат в момента и кадри от вчерашния протест. Да. Бяха арестувани 50 души. Трима полицаи бяха ранени. Но самият факт, че днес този протест не е по първите страници на вестниците, може да ви покаже, че той не е това, което се предполагаше, че ще бъде, и дори някои от участниците казаха, че е бил много зле организиран. И само отделни групички от младежи, които се отклониха от нормалния маршрут, който тръгваше от Трафалгар Сквер и отиваше до парламента, няколко групи се отклонили и се опитаха да стигнат до щаб-квартирата на консервативната партия, на управляващата партия, където са влезли в сблъсък с полицията и съответно там имало ранени и арестуване. Всъщност, този протест целеше да направи препратка към големия протест, който беше организиран преди 3 години на 5 ноември 2012, който трябваше едва ли не да промени световния ред. Има ли в Великобритания някакъв опит за рекапитулация? Всъщност, тези продължаващи вече няколко години подред опити за, как да кажа, за показване на това, че системата не е в ред. Имат ли резултат някакъв? Аз мисля, че няма, защото ако погледнете, основната причина за протеста през 2012 година беше икономическата криза, която след 3 години вече започва да изчезва и почти не се чувства в Великобритания по никакъв начин. Младежката безработица спадна от 17%. Става дума за младежи на възраст между 16 и 24 години. Спадна от 16% на 14%. А общата безработица в Великобритания спадна от 10% на 5%. Така че в момента тя е двойно по-ниска и много малко хора смятат, че трябва да бъдат недоволни от това, което става в страната точно в този момент. Тази година всъщност надслова на протестите до голяма степен е свързан с достъпността на образованието. Част от нашите зрители, които живеят в други страни по света, включително и в България, не познават добре британската система. Всъщност в момента се планират промени, които ще направят образованието по-малко достъпно. Правилно ли тълкуваме повода за протеста?
Образованието в Великобритания, всъщност основният протест беше миналата година. Това беше протеста на студентите, които протестираха срещу въвеждането на заплащане за университетите. Като в Великобритания това смисъл трябва да направим разлика между Великобритания, Шотландия, Уелс и Северна Ирландия, защото в четирите страни, тук ги наричат страни, в четирите страни системата на образование е съвсем различна. Например, в Шотландия образованието е безплатно, докато тук в Англия студентите трябва да плащат между 6 и 9 хиляди лири, което за някои хора е напълно недостъпно, но в същото време трябва да се има предвид, че абсолютно всеки може да получи заем, студентски заем, който може да започне да изплаща едва след като заплатата му, след като завърши, когато заплатата му достигне 15 000 лири, едва тогава той трябва да започне да изплаща този заем. Така че системата не е чак толкова жестока, колкото изглежда. А и звучи справедливо. Благодаря на Коста Стефанов, наш колега журналист, който живее в Лондон.